10 Божии заповеди. Да нямаш други богове, освен мене. Не си прави кумир. Не изговаряй на празно името на Господа, твоя Бог. Помни съботния ден, за да го освещаваш. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре. Не убивай. Не прелюбодействай. Не кради. Не лъжи. Не пожелавай чуждите неща.